Едно такова лежерно днес, с хубава музика и хубави кучета, ще го изтикаме този ден някакси. Но първо глътка кафе, първото кученце вече е тук, рода Померан, казва се Енджи. Айде, толкова рано сутринта. Разбира се, че спрей за разресване. И започваме да разресваме това сладко Енджи. Тук сега знаете, че за тази порода прибираме всякакви тримери, машинки, машини, всички такива техники оставяме само ножички. Дори хигиената и лапите отдолу, всичко е само ножица, защото въобще по това куче не трябва да се бръсне нито една част на тялото. Когато кученцето ви е непрекъснато разресено и го поддържате непрекъснато разресено, както е в случая това куче, ви отнема, повярвайте ми, всеки ден поне повече от 10 минути само, а когато допуснем кучето да се сплъсти, там вече е по-дълъг процес и за вас, и за мен. Ако просто всеки ден минаваме една четка по това куче, то всъщност не може да стоиш седнала, защото сте постригвам. Правиме дупето на праскова, така че сте права. Стопанката не я харесва скъсена, но въпреки всичко не можем да оставим козената да се влачи по този начин по земята, защото не е хигиенично и въобще не е правилно. Така или иначе трябва да скъся, а колко сега ще преценя в процес на работа. Енджи, майка ти пуска ли ти такава хубава музика вкъщи? Искам да ви кажа, че моите клиенти имат страхотен вкус за музика. Знаете ли коя най-често споменаваната дума в моето студио? Това е думата мече. Да. Нека сега да направим едни красиви ушички като на мече. Защото напоследък, каквато и да е породата, всички искат кученцето да е като мече. В дупенцето, в главата. Кученцето да е като мече. Супер! Сега майка ти, ако гледа видеото, Енджи ще разбере, че цялото това треперене в началото го правиш само за да я тревожиш. Толкова си спокойна. Плюс това днес имаме само един опит за хапане, което си е цяло чудо. Я да видим. Мече. Енджи вече е готова, обаждам се на майка и тя си отива вкъщи. С нея ще се видя следващия месец, а с вас още в събота, когато пристигне нещото, което много искам да ви покажа. Ще ви е страшно полезно за вкъщи. Чао от мен и хубав ден! Кажи чао. Ще кажеш ли чао на хората? Чувкай.